В отчаяното си старание да се хареса на господарите, новоизбраният лидер на Герб Бойко Борисов е предложил военна помощ на Украина. След среща с украинския посланник Мускаленко, Борисов е заявил: Герб са готови да дадат своите 59 гласа в парламента, ако Кирил Петков предложи военна помощ за Украина. Зрители на Алфа, възмутени от опасното за България предложение, лансираха идеята Борисов да отиде доброволец в Украина, ако много го влече театъра на военните действия. Коментатори, не свързани с мафиотизираната мрежа на Америка за България, обобщиха, че напънат на Борисов да се сложи на американските господари с идеята, че ще го върнат на власт е смехотворен и обречен на провал. Американците използват такива като него, както клиент на ресторант използва салфетка – Избърсват се и я захвърлят, смятат сериозните анализатори у нас.